Добър вечер в сряда. Вие сте с новините на Телемедия. Ето какво ще видите в емисията на 8 февруари. На два пункта в Пазарджик се събират помощи за Турция и Сирия. Мъж оцелял при пожар, загина в друг подобен инцидент. Ученици от спортното училище спечелиха награди от международен конкурс за рисунк. Опустошителното земетресение в Турция и Сирия взе нови спортни жертви. Сред тях са футболист, волейболисти и борци. Броя на загиналите достигна 7108 души, а броя на ранените при бедствието 40910 човека, показват най-новите данни. По последна информация, над 79 000 души от хуманитарния персонал работят в региона в рамките на усилията за оказване на помощ на място. Над 450 000 души са подслонени в студентски общежития. В България е сформиран екип от 30 медицински специалисти, готови да заминат за Турция. Екипът на Министерство на здравеопазването е в постоянна комуникация с ресорните власти в Република Турция, от които Българското здравно министерство очаква актуална информация за необходимостта от изпращане на специализирана медицинска помощ. В готовност за заминаване екип от близо 30 доброволци, спешни медици, травматолози и медицински сестри. Очаква се българските медици да отпътуват за Република Турция в близките дни. Тази сутрин Сирия е поискала от Европейския съюз съдействие чрез механизма за гражданска защита, съобщи днес еврокомисария по управлението на кризи Янес Ленарчич. Брюксел е препратил искането към държавите членки с молба да помагат на страната. Ленарчич отхвърли обвиненията, че наложените през 2011 година европейски санкции срещу Сирия са пречка за осигуряването на хуманитарна помощ. В същото време не спира вълната от съпричастност към Турция и Сирия. Няколко са кампаниите за набиране на средства и помощи за пострадалите хора в Пазарджик. В града има разкрити два пункта, в които доброволци събират и окомплектоват продукти от първа необходимост за засегнатите от земетресенията. В Пазарджик хората за пореден път доказват, че умеят да помагат в нужда. Сега те се обединиха в каузата да дарят частица надежда на пострадалите от земетресенията в Турция и Сирия. За часове стотици се отзоваха, за да помогнат с каквото могат. В откритите събирателни пунктове хората носят палатки, спални чували, походни легла, дрехи и одеяла. Какво донесахте? Ами 4 олекотени завивки, 4 отделца и 2 възглавнички. Защо решихте да помогнете? Ами защото и те са хора. С пожелание на всеки един българин, ако може да дари нещо, което му стои, презапасява се, а хората имат нужда от това. Това е човешко. В пунктовете със своя доброволен труд да помагат с ангажирали хора с добри сърца. Апелирам абсолютно всички хора да бъдат съпричастни с огромното нещастие, което сполетя нашите съседи в Турция. Нека отворим сърцата си и да покажем, че нас също ни интересува. Преди всички сме хора на този свят и трябва да си помагаме и да бъдем задружни и да се подкрепяме, особено в такива тежки моменти. Когато чухте новината за земетресенията, как се почувствахте? Останах потресен и скърбя за всички хора, включително и за Турция. Като цяло не пожелавам на никой, дори на най-големите си врагове, да изживява такива стресове и да живее в такива мъки. Точно за това сме се мобилизирали и искаме да помогнем с каквото може. Планинските спасители в Пазарджик също са сред доброволците, събиращи помощи за пострадалите от земетресенията. Хората наистина са бедстващи. Като сложим първо разрушителното влияние на 7,8 по скалата на Рихтер, ниските температури, сезона при който е, наистина това е нещо страшно. Това е, оценяваме го, защото всички ние, които участваме в това сдружение и нашите съмишленици, в една или в друга степен сме попадали в ситуации, които сме виждали хора в бедстващо положение. При замръзнали, в сняг, в друго. А това е още по-страшно. Това да ти се струпат тонове, бетонна маса на главата, в момент, когато рано сутрин, наистина е нещо страшно. И
тъй като доброволци, затова сме вземали това решение, че трябва да бъдем съпричастни. Това е една от нашото мото, да бъдем съпричастни в такива моменти. Всичко събрано ще бъде транспортирано до засегнатите райони със съдействието на местния бизнесмен Сунай Караасан. Аз ще помагам с транспорт. Ще транспортираме каквото сте събрали напълно безвъзмездно, безплатно. И така, с това мога да помога, с това ще помагам. Трагедия, голяма трагедия. Господ да не дава на никой да се случва. Всеки, който иска да помогне на пострадалите от земетресенията, може да го направи, като занесе неща от първа необходимост в събирателните пунктове. Единият е обособен в ресторанта на неработещ хотел в центъра на Пазаджик, в близост до спортна зала Васил Левски, а другият до 3D киното в областния град. След като вчера служебното правителство обяви, че ще въведе ежедневен механизъм за наблюдение и контрол по цялата верига на доставките от производителя до щандовете, жители на Пазарджик споделиха пред телемедия, че има нужда правителството да се намеси и да ограничи повишението на цените на храните. Хората са притеснени, че цените непрестанно нарастват. На кои продукти има най-високо понижение? На всичко. Налага ли се хората да пестят, да се ограничават? Как? Налага се. Добре, че промяната дигнаха малко пенсиите, иначе голова да бе. При кои продукти се наблюдава така най-голямо увеличение? Ами кои? Млекото, най-много, сирене, кашкавал. Яйцата на първо място и брашното, сиренето, кашкавала, това е основните храни. Пазаруват ли си хората по-малко? Ами предполагам да. Съвсем нормално човек да се ограничи от храната и от каквото може. Трябва ли правителството да се намеси, да се направи някакъв механизъм, да не се повишават толкова много тези цени? Задължително трябва да се направи това нещо, да се направи хората да са по-спокойни и така. Какво се е повишило най-много според вас? Хранителната стока, първа необходимост. Най-вече. Тайде, бензини и такива неща спаднаха, но нещата продължават по същия начин. Друго какво се е повишило? Всичко. Едно яйце, 50 стотинки най-евтин. Ограничават ли се хората от пазаруване? Как да ни се ограничават? Кой е с по-малка пенсия като нас, се ограничаваме. Какво трябва да се направи според вас? Трябва и пенсии, всичко се дигне, заплати, пенсии. На всичко. Всяки лъжи мажи. Трябва ли правителството да се намеси? Трябва така. Те, ако купчите, печелят повече от производителя. Хората, когато отидат в магазина, отиват с определена сума и в рамките на тази определена сума се стараят да си купят най-необходимите неща. И по-малко. Трябва ли правителството да се намеси, да има някакъв механизъм, да го няма това повишение на цените? Не знам кой трябва да се намеси, но трябва първо съзнанието ни да е такова, че да не печелим на гърба на хората. 58-годишен мъж загина при пожар в апартамент в Пазарджик. Това съобщиха от прес-центъра на Дирекцията за пожарна безопасност и защита на населението. Това не е първият подобен инцидент в това жилище. Пожаротехническа експертиза ще установи причината за пожара. По данни на противопожарната служба в Пазарджик, при пожар около 8 часа сутринта е загинал мъж на 58 години от областния град. За по-малко от 2 години. Това е втория подобен инцидент в този апартамент, този път с фатален край. 57-годишният тогава Даниел Райков пострада сериозно с изгаряния втора и трета степен, около 40% по цялото тяло. Мъжът бе лекуван в университетската болница Свети Георги в Пловдив. При пожара на 9 май 2021 година изгоря по-голямата част от апартамента на самотно живеещия мъж. Сега пожарът е възникнал в една от двете оцелели тогава стаи, които той е обитавал. В 8 часа и 5 минути е получено съобщение от районен център Кърджали за излизаш дим от кооперация, намираща се на улица Братя Петкови номер 1. При пристигане на мястото на инцидента екипа потушава пожара, но вътре в помещението има загинал човек. Като преди повече от около година и половина в същия апартамент отново имаше пожар. Тогава
пострадалия собственик беше изведен от съсед, който е бил в близост до происшествието и по този начин му беше спасен живота, но в този втория случай нямал шансове. Вратата е била заключена и той е загинал в горящото помещение. Пристигналите на място шестима огнеборци са предотвратили разрастването на огъня, а причините за пожара се изясняват. Причината към момента не мога да я кажа, тъй като образувано досъдебно производство, ще бъде изготвена пожаротехническа експертиза и там ще бъде уточнена и причината за пожара и другите неща, свързани с този инцидент. Происшествието е посетено от разследващи органи на районното управление на МВР в Пазарджик. Приюта за пълнолетни лица в Пазарджик работи при пълен капацитет, показа проверка на телемедия. Въпреки това в социалната институция имат готовност да приемат още останали без дом хора в студените дни. Преди малко повече от половин година Пазарджик за първи път се здоби с приют, в който да се подслоняват пълнолетни лица, останали без дом. От тогава новата социална услуга на община Пазарджик е обхванала 52 човека. Приютихме доста от хората. Те са пълнолетни лица и някои от тях не желаят по никакъв начин да дойдат. Какъв е механизма? Вие ли ги търсите, по сигнали ли работите или те сами идват при вас? Ами ние си ги издирваме, също колежките и колегите работят на терен, от социално подпомагане ни изпращат, те ни намират. И какви са условията, колко време могат да останат тук при вас? Могат да останат при нас до 6 месеца в една календарна година. В приюта има хора с различни съдби. Повечето от тях са имали дом и професия, но заради стечение на обстоятелствата или грешни решения са изгубили всичко. Такъв е случаят и с Валентин Константинов, който е инженер. Така стана, че житейски обстоятелства ме принудиха. Епотекирах си апартамента, загубих го покрай COVID-кризата, знаете всичко, и попаднах в тези домове. Едвам за пръв път тук, от което съм изключително доволен. Това е европейски проект, което се вижда навсякъде. И благодарение на Европа и на нас, и на госпожа Пеева, и на госпожата управител, ние се чувстваме много добре. Това е нещо наистина, което не съм го виждал никъде другаде, за което благодарим на всички. Освен подслон, настанените в приюта получават храна, медицинска грижа и психологична помощ от специалисти. Наистина община Пазарджик имаше нужда от такъв тип услуга. И смело мога да заявя, че хората, които ползват услугата, се чувстват спокойни. Те са прибрани на топло и сигурно място и с тях работят специалисти, които ги подкрепят в тяхната реинтеграция и съответно връщане в тяхната среда, откъдето са дошли. Разбира се, не винаги се получава. Много хора биват насочвани към друг тип услуги за постоянна грижа, тъй като това е краткосрочна услуга и тя трае до 6 месеца. Следователно, ако човека не може да бъде върнат в средата, от която е дошла, условията не предполагат това връщане, той бива насочван към друга подходяща за него услуга. Въпреки че капацитета на приюта е запълнен, ако има нуждаещи се в студеното време, всеки ще бъде подслонен. Това е социална услуга, която въпреки че има ограничения в капацитета, все пак социалният елемент е водещ тук и всеки един човек, дошъл да потърси подкрепа от нас, ще бъде пребран. Както сме го и правили. Много често сме получавали по нощите сигнали от полиция, най-често идват сигналите за инцидентни ситуации в различни жилища, пожари, всякакви други такива критични моменти. Винаги сме реагирали и хората са били прибирани тук при нас. Приюта в Пазарджик е финансиран с европейски средства и е поредната социална услуга, която община Пазарджик разкрива. Той функционира от месец юни 2022 година. Двама ученици от спортното училище в Пазарджик са сред победителите в международен конкурс за детски творби. Лъчезара Генова и Филип Стефанов са се съревновавали с деца от 9 държави. Задачата, която са имали, е била чрез творбите си да изразят своето виждане за празника Рождество Христово. 280 деца на възраст от 3 до 18 години са взели участие в международния конкурс заглавен «Роди се дете, син ни се даде». Сред победителите е деветокласничката от спортното училище в Пазарджик Лъчезара Генова. Имах много идеи, но не знаех откъде да започна.
И в крайна сметка реших да съчетая няколко стила върху дървено пънче. Нарисувах своята творба и отделно изълбах зад нея, за да може да се получи като контраст, не знам. Очакваш ли да бъде забелязан на твоята творба? Не. Участвала съм и преди в такива конкурси, но никога не съм очаквала нещо подобно. За мен беше изненада. Освен Лъчезара, награда от конкурса получи и седмокласникът Филип Стефанов. Госпожата по изобразително ме насочи и ми каза, че може да участвам в този конкурс и аз реших да участвам. Какво направи ти? Аз нарисувах рисунка по случая Рождество Христово и да. А теб какво те вдъхновява да рисуваш? Не знам, харесва ми и така. Очакваш ли твоята творба да бъде забелязана? Не много, защото не съм чак толкова добър в рисуването, но се старая да рисувам добре. Преподавателят по изобразително изкуство Деница Гатева също е горда от успехите на своите ученици. От доста класове деца има изявени таланти в изобразителното изкуство, не само в спорта. Те са ми симпатични и много добре се справят с поставените задачи, които им давам. Така реших, че ще се справят и с конкурса. Филип участваше с рисунка, а Лъчезара повече към приложното изкуство се насочи и се справиха много добре. Лъчезара спечели голяма награда. Самата идея на конкурса, те нещата им ги публикуваха в списание, онлайн списание Щъркел. И който се интересува, може и там да погледне, нещата са им изложени с снимки, с информация за децата. Спечелилите от международния конкурс публикуват работите им в книга, специално, нали, създадена за конкурса. Творбата на Лъчезара Обич ще бъде публикувана в тази книга. Това, когато разбрах, нали, че ще стане, госпожата по изобразително, разбира се, тя на мен не преподава, защото в 9-ти клас нямаме изобразително, но се запознах с нея преди време, предложи ми, нали, да участвам в самия конкурс. И след като ми изпрати линк за това, че са публикували, нали, че ще публикуват моята творба в книга, бях много изненадана, не знаех дали е истина, реално препрочитах статията, дали съм разбрала правилно. И в крайна сметка много се зарадвах. Родителите ми също. Интересно е. Учениците доказаха, че освен добри в спорта, са добри в изкуството и заявиха, че и занапред ще участват в подобни конкурси. След секунди е прогнозата за времето. Всичко най-интересно от Пазарджик и областта ще откриете и в интернет на telemedia.bg, в страницата ни във Facebook, както и в YouTube канала на медията. Тази седмица в предаването Акценти гост е кмета на Пещери Йордан Младенов. Пред Ангел Узунов той прави отчет на извършеното в общината за изминалата година и чертае целите за настоящата. Така се разделяме. Спокойна вечер!